който пробвах е Ice Pop. Той е по-готин, просто не е моето нещо. Сигурен съм, че страшно много хора ще го харесат и ще им стане любим, но на мен не ми харесва, мирише ми на Skittles, което няма нищо лошо, но принципно не би го пил отново. Давам му оценка 6 от 10. Следващия вкус продължаваме, който пробвах е Strawberry Watermelon. Той е страхотен, мирише повече на диня, отколкото на ягода. Не е толкова натрапчев вкуса, не е толкова сладък, много е приятен, би го пил редовно. Давам му оценка 8 от 10. След това Blue Raspberry или синя малина. Благодаря на тези, които ми писаха да ме коригират, че това не е синя боровинка, е синя малина. Дори не знаех, че такъв плод съществува, но много ми харесва. Също би го пил редовно, също получава оценка